Мислихте, че ще го пропуснем? Няма как. Квартал Изгрев на юг граничи с Цариградско шосе, а на запад е Столипиново. Разделителната линия между двата квартала минава по улица Ландо с продължение по улица Храбрец. Източните предели на квартала достигат промишлената зона и дъгата на околовръстното шосе, а на север граничи с реката. Новата част на квартала се състои от ниски панелни блокове, 5 и 8 етажни, а на улица Преспа има 6 жилищни гиганта, 2 от които са с 22 етажа. А старата част на квартала е застроена с малки тухлени кооперации. Квартала има добре поддържана инфраструктура и удобни транспортни връзки чрез няколко автобусни линии. В Изгрев се намира единствената църква в район Източен, храма Свети пророк Илия. Квартал Изгрев разполага 6 детски градини, една детска ясла и 3 училища. Средната цена на имотите в района е между 800 и 1000 евро на квадратен метър. За повече предложения може да посетите нашия сайт.